И какво става, пичове? Аз съм Денис, вие сме от канал. Днес ще снимаме едно много яко видео. Днес ще играем една много по-различна игра от FIFA Mobile или от всякаква друга известна игра. Днес ще играем Getaway 2 или Getaway, нещо такова. Getaway 2 ще го казваме ние. Имаме реално тук, сега ще обясня какво е от играта. Тук стартирате и дава цяло на лево надясно и то ви дава само, нали, самата игра си ви дава газ. Интересното е, че тук ви гони полиция и колкото повече примерно полицаи убиете, толкова примерно сега ако убие един полицай, те ще дадат примерно още един, двама, трима, четирима и когато напреднете си играте, горе вляво примерно съберете 100-200 точки, някъде към 200 точки, почва да идват и хеликоптер, който изстрелва 3 пъти. Ако този хеликоптер ви нали, ви гръмне, вие реално колата ви примерно само моя бус се взривява и разбира се всичко приключва и играта свършва. Добре. И имате виждате тук как взех този въпрос. Тук ми дава едно като помощ ми е реално. О, не това, не. Маля тира почна да ми пуши. Ето, вижте сега. И това почва да гърми. Не, почва ли? Почва ли гърми? Видяхте го, горе в средата имаш някакъв хеликоптер. Маля сега, ако му оцеля да умирам, нали? Аре, бате! What? Гръмна на 174, рекордът ми е 355. Няколко хора са ми казвали, че след 400 някъде идват и танкове, което е много интересно. Да дойдат танкове, смисъл танковете, да гони танк, плюс 10 патрулки примерно и танк, което е добре. В тази игра не мога да си обясня как, примерно, леките коли, като нали, лека кола патрулка, е по-бавно от бус патрулка. Примерно сега виж това, сега ако дойде един бус, ще видите колко е по-бързо, отколкото е тия колички. Което е доста интересно. Не мисля, че има разлика в скоростта от този бус и от други. Нали, говоря ви за моите коли, не на полицията. На полицията разбраха вече се стъпи. От някакъв скок, че аз ще го пробвам, ако се нали, запълна пътя. Така, пичо, искам също да ви кажа, че ще се опитам да правя повече контент, да качвам по-често видео. Не. Ще се опитам да качвам по-често видеа, ще се опитам минимум на седмица поне по едно видео да качвам, нали, да не е като без хич, поне едно видео да има в седмицата, моля ви! Буса си е бавен. Просто тук се прилича, че бусът днес става и затова идваме тук да си вземем моите колички. Не, искам да пробвам триколчетата. Искам да пробвам триколката, тази триколка ми е много интересна, тя ми спадна реално вчера и аз още не съм я това как е толкова бързо, бе? What? Куките, това не мога ме фанат никога, бе. Не мога, бе. Това е много добро, бе. Не мога да се обръща, за жалост. Това е много добро, окей. И е бързичко, доста бързо, ще се много странно. Преди малко някакъв бус, сега някаква триколчица, тук прецакахме куките, не сме ги прецакали, ще дойде още една патрулка. Добре, това е добре. Добре. Това ще лети доста. Добре, дорезбяхме малко. Така че очаквайте по-често контент. За жалост бях решил примерно тези дни, някъде към петък или събота, мислех, или четвъртък да кача видео на CSGO, обаче нещо ми се прецака компютъра. И сега ще търся, разбира се, човек, който разбира от тези неща и ще му кажа да ми изтрие всички данни, защото по друг начин не може. Искаме регистрация. Един човек, който разбира, нали, доста от компютъри, не му се получи и просто ще му кажа да ми рестартира целият компютър, да не останат абсолютно никакви данни в него, пак умрях, реално да ми изтрие всички данни от компютъра, защото този компютър ми е подарък от едни пичове, не е мощен на някакъв геймърски, нали, да мога да играеш с всяка една игра. Но става примерно да играете и футбол, Fortnite, CSGO, такива по-лекички, значи Fortnite е лека игра, но не мога да играете FIFA, батери, не мога да играете FIFA 21, не мога, защото им приятел има FIFA 21, питай го, нали, не ми тръгва на самия компютър, много е нали, лек, както става за нали, за PES, по-точно, защото всички знаете като PES, а не като и футбол, за CSGO, за Fortnite, за Евротрък става,
за... Да знам за какво друго става. За доста неща става. И реално върши работа този компютър. Той реално ми е подарък. Не, куките. О, добре, аз не знам, добре, измъкнах съм куките от него. Отново. Реално... Ако въпросче. Добре. Също така пише да казвам, че реално то ще ми има някакви от 2009 година, нали, на човек, който го ползва, някакви такива работни плотове, който ги е заключил и то ти иска първо да отключиш, нали, защото там за да изтриеш един плот ти трябва разрешение. Нали, за да мога да изтриеш самото нещо там. Самите данни, обаче да разбира се на първата, единственият начин е през това рестартиране и там как да го водят на компютъра, нали, и не остават никакви данни, ще ми се споди супер много памет, защото реално локалният диск C ми е препълнен, този реално остане само 2 гигабайта празни, друго всичко е, нали, препълнено от такива плотове, работни плотове и там каквото е. И което доста гадничко, маля колко малко ми става, ще се подбърна рекорда. Което е гадно и ще го накарам просто да ми рестартира целият компютър, да не останат абсолютно никакви данни в него и ще го накарам, нали, разбира се, този човек, който дойде да ми изтегли и футбол, нали, PES, CSGO, Fortnite, такива яки игрички. И ще почнем с контента и също така, дами и господа, очаквайте клипове на EAFC. Ще кажа мобайл, но също на EAFC Mobile, да. Реално и на EAFC Mobile ще очаквате контент на самата EA Sports. Не съм сигурен дали те излиза на 29 септември, аз съм сигурен дали точно тогава ще успея да играя самата игра. Защото не съм сигурен дали с парични средства ще съм успял да съм събрал толкова пари. Нали, това си 200 лева, сега каквото си говорим, 200 лева не са малко. И не съм сигурен, нали, ще съм успял да събера толкова пари. Нали, разбира се, от нашата, на тези смисъл, когато ми казва, дайте ми 200 лева за игра, разбира се, знам каква ще има реакцията. И ще се опитам да събера малко от мен, половината от мен, половината от тях. И да успея да си закупя самата игра, но към октомври, някъде към края на октомври ще почнем с контента на EA FC 24. Което ще е интересно и разбира се EAFC Mobile, който излиза на 26 септември, ще кажа 26 май, 26 септември. Така че се очаква доста контент, особено като си опрасваш така компютъра. Чакайте, мога да правим реакции, примерно реакция на, реакция на някакъв стрим на Левака, на Съдбина Кръстопът, можем да нали, някакъв епизод на Съдбина Кръстопът може да реагираме. Тъй че, разбира се, не съм сигурен когато играя EAFC Mobile, дали ще успея да можем да излиза, защото там са много трудни нещата, ми ще трябва да си камера, аз камера нямам, не съм сигурен дали с телефона ще се получи. И може би ще гледат само екрана на PlayStation Sport-ката, а не на, нали, и мене, както примерно чакарини, нали, няма значение, времето, че ще има контент. Разбира се, също така, може би си FC Mobile, ще може да виждате само екрана, не и мен, но ще си струва, повярвайте ми, ще си струва, ще има много контент, и на CSGO, като почнем да снимаме, на Fortnite, като почнем да снимаме, ще е доста якичко, така че пръскайте палеца. И нека се върнем това видео 10 лайка. Не мисля, че... Опа, ето, виждате ли, оцелиме... Аз реално не умрях от взривяването, а умрях от хеликоптера, как ме цепна отгоре и аз умрях. Така че пичо... нещо тук на пропуска. Дайте палеца нагоре, нека се върнем 10 лайка. И ще гледате игра, ще виждаме, че ние забравихме за тази игра, реално почваме, нали... По-точно аз забравих за тази игра. Говорих, нали, какъв контент ви очаква. Но все пак, това играта си е якичка, как бяхте от куките. С това много яко, това много бам, и куките вече не знаят къде съм, бате. Да, вече знаят, че се обърна. Майко, брат, много съм просто. Рекорда ми беше 355, ще кажа 330, преди малко беше 330, гледаме 355. Така че изтеглете тази игра, очаквайте видеа също така на Евротрък на телефона, примерно, на FIFA Mobile, значи пичове. Изтрих си към 8 часа си изтрих FIFA Mobile.
сега се стеглих на ново модел, очаквате епизоди на FIFA Mobile скоро време. Примерно бях 130 overall, не съм качвал никакво видео как съм 130 overall, но повярвайте ми, им свет не интересува дали някой съм повярва по човек. Но реално бях 130 overall, имах супер добрите играчи. Реших просто е така, викам в този края на FIFA-та, нали, и после си дадах целият отбор на там. Знаете за тези точки, където ви давате, с 300 точки отваряте пакет на, нали, там 114-115, паднах ми с 115, не мога да продам, просто не разбирате, не мога да я продам никога. Отказах се, нали, пак си бях събрал с някакви играчи, нали, там ми се рестартираха нещата, оттам ги дарах също. И реално реших да такова, просто викам, ще си изтрия FIFA-та и 1-2 часа по-късно. Аз ще си стегля FIFA-та, нали, там ще мога да се намерим момачва там за по 300 точки. Такова, това какво е, бокоджийска коля? Нещо такова май. Не го пробваме. И викам да си изтегля и реално сега изтеглих се към 10-11. В момента това видео се заснема в 1 час и 5 минути и чакам 4 часа, разбира се, за да играя там мачовете, за такива работи. Което е добре, мисля. И реално, пичове, това и сега съм стои. Чакайте, евата, аз не знам наистина как го направиш, нали, разбирате, знаете какъв е старта. Да ми дали Левандовски 112 и Хари Кейн 111. Нали, окей, за тях добре, но обаче, пичове, аз не знам как стана това, но взех, даде ми също така, подържа. В момента съм 104 овър, аз бях реално, нали, започвате с там 60 овъра го служате. Реално съм дигнал, бате, много бе, 44 овъра за 2 часа. Дори, в смисъл, говоря тук, че не съм играл се, нали, всяка на минути от 2 часа. Реално си теглих 8 към 10,5 бях 104 овъра, 44 овъра. Това пичове, мисля, това е всичко това видео. Абонирайте за канала, не се бяхме фокусирали точно в играта. Ви обяснявам какъв контент ви очаква. Праските палеца нагоре. Абонирайте за канала. Нека съберем 10 лайка и от мене